Даниела се изживява като пазител на достоинството на Иванина, а блондинката за пореден път заявява, че се бори за световен мир. Още повече, че тя си има достоинство и аз съм го видяла това. Ма чакай малко, бе, ти с олигофрен ли говориш на срещата си, бе? Тя много добре знае какво достоинство има. Къде са месечи в цялата ме нервира в него, ти пазител на достоинства ли си в тази къща, бе? Той я използва, бейб. Той използва, разбираш ли, бе? А коя си ти, че да ги определяш тези неща? Аз го чувствам така. Тя си има глава на раме. Не си късай потника! Абе, не си късай потника, ти казах. Даниела, моля, погледни какво прави, бе, седи малко, бе. Виж какво се направи. Майко мила, ти си пълен бяс, разбираш ли? Тя не го обича, седи на сила при него, бе, бейб. Добре, кажи, че го обичаш, бе. Седи на сила при него, бе. Кажи, че го обичаш, моля се, че го искаш, той е мъж. Седи на сила при него. Бе, Даниела, какво значи да го обичаш, бе? Време, че не приятел, ти казах не за бе. Гола. Какъв ти е проблема, бе, Даниела? Точно път, то му дразни аз. Дидичи, коя си? Май си ми охраната, наистина. Той те дразни. Що? С кое те дразни, момче? С всичко. С кое? С постоянното лежане и не ме дощ да не виж до мене. Ми ще държиш. Ми държиш. На стаята ми дръж. Само ако още веднъж чуя той да ти повиши тон. Не потупване, а направо ще му сбия главата в масата. Ти не знаеш аз колко злобна и гадна мога да бъда, когато искам една жена до себе си. Разбрани? Какво говориш ти, Виша? Диди, каква жена? Жената, която ти искаш да си харесва мъже с пишки. Но не го за Абе, ни го пи така да прави, през лицето. Да не остава да пиеш вечер, честно ти казвам. Уважение ли ми аз, бе? Чакай малко. О, малко куча. Чакай се, аз съм някакъв букук за тебе да ми пляскаш пред лицето. Какво? Букук ли съм аз? Не ме ли уважаваш? Какво? Уважавам те. Туп! Голяма работа ли си? Големия мъж ли си? Ама това го търпа 3 седмици. Нали? Какво търпиш, бе? Това да го търпа 3 седмици. Двойка ли сме? Ето този го търпа 3 седмици. То, бе! То! Ела да се би, бе! Айде, не биш, бе! Отварко! Даниела! Даниела, ела тук, бе! Чакай, тихо.